Уважаема госпожо Председател, господин Министър, дами и господа народни представители и специално двама колеги от ГЕРБ! Какво се случи в последните седмици в българския политически живот? Четири неща, които бихме събрали в една дума – подмяна. Уважаеми български граждани, вие бяхте употребени в политическата игра на Бойко Борисов. Първата подмяна. Вашето справедливо искане за намаляване на партийните субсидии беше употребено и подменено с опит да се узакони купуването на политици и цели партии от олигарси чрез частно финансиране на партиите. Не, че и сега това не се случва, но сега това е престъпление и го има в наказателния кодекс. Внесените предложения щяха да избелят това престъпление и да го направят закон. Това е поредния опит на управляващите да превърнат корупцията в законна. Втората подмяна. Официалното управляващо мнозинство беше подменено от скритото. Коалицията ГЕРБ и Обединени патриоти не управлява страната. Управляват ДПС и ГЕРБ. Трета подмяна. Истинските въпроси за вашия живот бяха подменени от процедури. Процедурата победи бедността и неравенствата. Предложенията на БСП за данъчни облекчения за млади работещи семейства, за преизчисляване на всички пенсии и намаляване на ДДС на храни и лекарства не бяха допуснати дори за обсъждане. С процедурни хватки, но много по-важно е защо не бяха. Защото не са важни за ГЕРБ. Бедността и неравенствата, демографската катастрофа не са проблем за тях. И докато ви хвърляха прах в очите, че ще намалят субсидията на 1 лев, между другото намерение, което никога не са имали искрено, ЧЕЗ беше продадена на втората гинка. От 1 юли ще се увеличат цените на ток и вода. А при уж огромен излишък в бюджета, Министерство на финансите взема нов дълг от 400 милиона, който ще плащаме всички в следващите 20 години. Четвъртата подмяна. Подменена беше за пореден път парламентарната република и правовата държава с еднолична авторитарна власт на един човек – Бойко Методиев Борисов. Ето как. Без споразумение дори с коалиционните си партньори, с които управлява Обединени патриоти, управлява в кавички, без обсъждане в парламентарната група на ГЕРБ, дойде в парламента и разпореди 1 лев субсидия. Разпореди го гръмко и с фанфари. И днес го оттегли тихичко и с оправдание. Нямало доклад от комисията. По същия начин от медии, от Брюксел разбрахме, че държавата ще вземе нов заем от 400 милиона без обяснение за какво, за какъв срок, при какви условия, без обсъждане с обществото или в Народното събрание, където му е мястото. Това е подмяната. Хубавото е, че ние, БСП за България, като най-голямата опозиция, вие, гражданските структури, омбудсмана на републиката, президентът, реагирахме на тази политика на подмяната. Докато има такъв отпор, има надежда, че ще спрем безконтролната власт, която си играе с живота на хората, единствено за да оцелее самата тя. Нека всички милеещи за правова държава и справедливост, за нормален живот и политика за човека, да се обединим независимо от това какви постове заемаме в партиите или в държавата, независимо от това какви позиции имаме в обществото, да се обединим и да продължим. Вярвам, че ще успеем. Благодаря ви. Това беше декларация от името на група.